Защото аз реално нося едни същи дрехи от битюренския ми бал, което е доста отдавна. Иначе, за какво беше този епизод? Кое е единственото нещо, на което леопардовия предстои добре? Кое? Леопарда. Какво просекто е? Тежко ми е. Добре дошли в новият епизод на Prosecco & Chill. Аз много се вълнувам за този епизод. Както знаете по заглавието. Както сте сетили по заглавието, защото това са ми любимите епизоди за модните трендове. Хриси не ги обича чак толкова, колкото аз ги обичам, но вече усещам, че започва да... Точно това ще я да кажа, че напоследък имам някакъв порив и започвам се повече, аз се интересувам от това. Даже, ето, преди малко ти го казах, но сега ще се го призная пред вас. Онзи ден и то без... Преди да знам, че ще снимаме този епизод, самосиндикално. В Pinterest търсих Spring Fashion Trends 2024. Значи ти си предусетила какъв епизод се задава. Да, защото наистина аз съзнах в един момент, че имам нужда, колкото и да не обичам голямото консуматорство, имам нужда да си обновя малко гардероба и да го променя и вече да го... Защото аз реално нося едни същи дрехи от битюренския ми бал, което е доста отдавна. И реших, че трябва да променя малко това. И това, което ми е много трудно на мен, е да съчетавам. Защото харесвам нещо, обаче не знам с какво да го облека. Да, как да ги... Харесвам с един панталон, купувам си го, обаче после не знам какво да го нося. Или как купувам с някакъв готин пуловер, но после не мога да го съчетая достатъчно добре. И затова исках да гледам цели аутфити, за да мога да си ги да представиш. Знам това, искам да си взема такъв панталон с такава блуза, с такава риза, примерно. Да. И обувките също са ми другия зор. Оф, на мен това ми е много любима тема, защото аз сигурно прекарвам някакво най-много време от всичките социални мрежи, прекарвам в Pinterest. Да. И просто толкова ми е приятно това, че ако ме поканиш да обиколим заедно и да ти обновяваме гардероба, това за мен ще е сбъдната мечта. Наистина, искаш ли? Да, аз си го помислих към абсурд, я занимавам цял ден да обикаля с мен по молове магазини. Твоята кума ще е на седното небе, моля те. Ако се чуеш, какво ми подариш за следващия рожден ден, може и това. Ей, оправихме вече ръжете подаръците. Но така ли, но ми се оттеме, имах и още една смешка, като те слушах, защото викаш, така че се чудиш кое с кое да се четеш, пък ти гордо от цветовата гама, в която се движиш, всичко с всичко можеш да се четеш. Ема, то не е само на цветове. Да, бе, така е, така е. Сега слушай, ме, аз да ти кажа. Абсолютно е така. Но за обувките, да се върна на темата за обувките, точно ми направи впечатление един въпрос. Имаше какви обувки носите през лятото. И аз мислих по темата и се зачудих, че аз също съм доста консервативна по отношение на обувките, които нося през пролета и лятото в града, заради това, че е по-мръсно, че е така. Но не съм крайна, защото има хора, които са много крайни. И те носят само единствено маратонки, 4 сезона и никакви други обувки. Аз май не познавам такива хора. О, аз познавам много. Кажете вие от кои сте. Носите ли различни обувки от маратонки или сте си сникърс, гърли и си това е? Е, ако са джинзата, сигурно ще носят само сникърси. Ще видим. Но тази година са тренд отново, отново както и в края на миналата, остават пантовките, тези тип балеринки. Май ги наричаме балеринки, да. Тези, които ти не ги обичаш, с панделките и така, но вече има по-изчистени, без панделки. Без панделки може. Аз, за мен, обувката на обувките се е с падрилите. Мисля, че ще кажеш Биркеншток. Не, Биркеншток не е. Шегува се! Добре, макар че в Бали си купих Биркеншток, фейк Биркеншток. И беше мега яко и много ми беше смешно, защото явно някой, който ни гледа тук, поздрави, ако гледаш и това видео, едно момиче. Качвам си една снимка от този в връх там в Индонезия. Да. И аз съм в цял раз, то се вижда отзад, нали, гледката и всичко, и най-долу ми се виждат обувките едва-едва. И отдолу едно момиче ми е написало нещо от рода на все пак виждаме Биркеншток, пречупила се. Еми да, но, да не си толкова зле стига. В смисъл за това лято дори вече се замислям дали я да не си купя. Ми, особено за плажа. И другото нещо, което това лято съм решила, че ще си купя, колкото и преди да не можех да го гледам, е Крокс. Наистина? Да. Защото наистина е много удобно. По принцип в Америка са голям тренд. И за вкъщи дори искам да се нося. И защото всъщност знаеш ли защо всички са толкова луди по тях и са им толкова удобни? Защото те са тип боса обувка. Ох, моята нова мания. Разказвах, разкажи си за босите обувки. Ерика беше само с боси обувки. Обувам и много са добри.
Опитах се да разкажа на едни приятели за бойните обувки и какво съм научила от теб, но понеже познанията ми са много ограничени в тази област и не успях, така че разкажи, това е интересно. Бойните обувки, реално те според мен доста хора вече знаят, защото те са все по-популярни в България. Бойната обувка е, нали, обувка, която е все едно ходиш бос, логично, защото реално обувките, които ние носим, които цял живот сме носили, те не са създадени по кръка ти и са нелогично направени за кръка ти, защото те се стесняват напред кръка ти, не се стеснява. Да. И това нещо в дългосрочен план ти носи много вреди на здравето. На не само кръст, крака, всичко, нали? Те кокалчета, дето ни излизат много често, де-факто от това. Защото ти цял живот стоиш с такива обувки, това нещо ти се отразява брутално много. Но като босата обувка е по-широка отпред и наподобява босото ходене, е по-мека, е лъгава се и реално се, тя се... по твоя крак се адаптира, да. А не ти да се адаптираш крака по нея. Да. И нали, може всеки да прочете за ползите, които наистина са адски много. И за децата също нали, най-много се препоръчва, защото ти детето го деформираш от малко. Да. За децата има много хубави боси обувки. Ерика вече единствено гумените и бутуши не са боси, всички други обувки са и боси и реално са супер хубави. За възрастните, особено в България, все още, за съжаление, не са много... Не са обувки, които ако си падаш по мода и фешън трендове би носил, но това, което аз си мислех за себе си и съм решила сега на пролет да си купя, защото има кецове, примерно бели кецове, които си класически изглеждат супер и са много добре и мисля, като съм примерно на работа цял ден с обувки и такова, да си ги нося за там, нали, като излизаш някъде, естествено, нали, че... си обуваш нещо по-така, но, но в ежедневието, когато най-дълго време стоиш с обувки, според мен ще си е геймчейнджър това. И всички хора, които казват, че веднъж са обули боса обувка, не могат никога повече да обуят друга. Е, да, защото ти сигурно си свикнала вече да ти е широкичко и... Да. Абе, аз ще изчакам да видя... да видиш моите първо. Да, да видя твоите и да видя аз как свикваш. Аз бобката, ако му пратя една статия, просто Боби, той ще всичките ще ви обуваш после. А, Боби вече има кроксове, той си има за терасата, даже... С те, не знам как се наричат, обаче дето си ги декорираш отгоре с различни... Да. Има ли мъжки такива? Разбира се, че има. И той има пица, PlayStation, всичките там глупости на терасата, така че ще му ги видиш в нас. Та така, кроксовете... Аз съм, още не съм, бих могла да имам кроксове за терасата също, евентуално. И за плажа, за морето са много удобни. Не, аз много време отделям да си измисля аутфита за плажа, да не мога, не мога. Сега ако цяло, ако съм на къмпинг, цяло лято и съм на, на палатка, примерно, или на каравана, или на нещо, тогава да, ако цяло, по цял ден си имам. Сега ако съм за една седмица, моля ви се, то си ми е кеф, аз съм си измислила кое с кое да се съчетая. Имам още хляб да изяма, аз като стигна до това. Но, но да, за обувките е много интересно, защото това са горе-долу опциите, нали, някакъв тип лоуфари, тип балеринки, сандали, чехли, кецове и какво още? Еми то горе-долу това. Защото в ежедневието с високи обувки. Еспадрили, да. Еспадрилите, аз съм фен на еспадрилите по принцип. Макар че миналото лято нещо малко ги неглижира. О, аз много обичам еспадрили. Аз обичам обувки, които са лесни, е така да ги обувам, да ги събувам, да... Па сандали, тук връзки, работи, не мога. Не, за мен това. Аз искам да ми е свободно на душата. Оф, аз миналата година си купих едни много яки сандали на един гръцки бранд. Ancient Greek Sandals или нещо такова се казват, не знам. Но от Гърция ли си ги купих? Ми поръчах си ги от Гърция, да. И са супер яки, защото те са направени в Гърция и са просто много, много естетик. Много са готини. Не ми плащат, просто наистина са много яки. Не така че. Виждала, но така де, така с обувките. Иначе, за какво беше този епизод? Не знам, ти ще кажеш. За модните трендове. За модните трендове през сега, пролет, лято, какво се задава, с кой тренд да те забия. О, сетих се. С Animal Prints, животинските щампи. Как си настроена спрямо животинските щампи? Не, че не знам, ама да те пробвам. Никак не съм настроена. Нали, никак този... е повече от лошо настроена. Нали, знаете този лав, че кое е единственото нещо, на което леопардовия предстои добре? Кое? Леопарда. Съжалявам. Оф. Не. Да. Не. Значи, по принцип сега... Зависи. Макар, че правих шейм парти това лято и бях с леопардова риза, но това не се бъде. На шейм парти...
по никакъв начин не се брои. Да, това е единствения вариант. Не, например, ти знаеш и много ми се подиграваш за тях, че аз имах и ние сподрили, които са... Знам ги, да. Леопард. Ти са запечатали в моето съзнание. И да искаш, не можеш да ги забрави. Не мога. Но ние сподрили, които са сега леопардови, а те са така по-бежовата гама и имах и малко златно по тях на всичкото отгоре. Но, реално, когато ги съчетая с някакви дънки, някаква бяла тениска или нещо такова и останалата част от аутфита ти е по-обрана, има шанс да ги... Твърдо пас ли си? Като... Важното е ти да се чувстваш добре, бе човек. Майна към какво си мислят хората. Това ни е inside joke с нея. Ма не, да си е така. Но... Бобката и тройна ден да се показва тук минал центъс. Да. Това бяхме влиза Боби. Да. Това не знам дали ще го оставим, че ще кажеш после. Тебе те нямаше да. Нещо. И Боби влиза с едно яке. Благодаря ти за това яке, човек. Ужасно е. Обаче, понеже аз в принцип съм много директна и директно пускам смечката и понеже много пъти съм се базикала с Боби. Да. И този път си замълчах, нищо не казвам, стоя си. И те си говорят нещо си, Вайло. И аз нещо стоя и по едно време и Вайло казва на Боби, много готино яке имаш. Наистина? Да. Искрено? Да, какво много ти е готино якето, при което, а, Боби вика, нали? И само ме поглежда и вика, тебе харесва ли ти? И аз съм, не. Той не ми го е казал. И той вика, името не ми го харесва, не знам що. И ми викам, то не е хубаво. Ужасно, ти разбираш ли? И ония ден виждаме един човек на улицата със същото яке. Той е тип хора, за да ви обяснят, тип флийс джакет. Сега пак са по някакъв начин модерни, но не. И той вижда на улицата един човек с това яке, същото като него. Да. Вика, а, той човек има като моето яке. Аз викам, ако си се чудил как изглеждаш с него, ето така. Да. Наистина е ужасно при мен това яке, но благодаря ти, той не ми е казал, че ти съм подкрепил. Как си трае. Но... Но какво говорихме преди това? А, за леопардовите... За леопардовите щампи, да, okay. Да. Еми аз ги харесвам. Сега с някакви ситуации мога да вкарам нещо малко, някакъв животински. Което реално, клиент. Този наш, извиня, ще прекъсвам, обаче този наш разговор е абсолютно показателен за това как... На който какво ти му харесва. Да, реално тренд, не тренд, модерно, не модерно, на един човек супер много му харесва, на друг въобще не му харесва. Да. И това си е супер окей. Да. Така че ти трябва... важното е да се обучиш така, че ти да се харесваш, ти да се чувстваш добре, защото няма как да се обучиш за другите, които въобще може да искат леопардови щампи. Точно това ще я да кажа. Исках да обясня, че това си е трендовете, ние си ги говорим тук за забавление, обаче човек е важно да се облича спрямо собственото си усещане за стил и това, което на него му харесва и му е кеф да си носи. И без и никого не съдим, както виждате, ние двете сме едната с леопардовите спадрили, другата с кроксовете, пък сме толкова добри приятелки, така че няма никакво значение това нещо, просто ги обсъждаме за забавление, защото аз настоявах за този епизод. Е, не, през това аз научавам нови неща, ето, интересно ми е. Да знам какво няма да носи от тези тренд. Да знаеш за какво. Добре, кажи друго нещо, което е тренд. Добре, другото, което е тренд, което според мен на теб ще ти е окей. Е, така, в края на миналия сезон тип Cherry Red цвета беше много трендинг и сега се запазва, но става една идея по-дълбоко червено, малко по-тип бордо, малко по-тъмно. Бордо for the win. И на теб ти отива и на мен ти отива, така че аз съм много щастлива от този тренд, даже ако си видяла поста ми за Gucci. Видях ти го, да. Да. Те си ребрандират всичко, защото новият творчески директор на Gucci е феноменален. Аз съм много голяма фенка, макар че до сега съм мразила Gucci винаги. И той е ребрандирал всичко, включително някои трамваи в Милано и такива неща, изцяло в бордо и с брандинга на Gucci. Много яко. Така че този тренд, аз си купих нова такава чанта. Да, видях ти, е страхотно. Да. Така че в чанти, в аксесуари, в каквото ви хрумне, бордото ще... Сега ще ми помниш, аз си купя една чанта. Оф, най-сетне. Да, добре, супер. С новия ми гардероб. Да, с удоволствие. Даже и Вайл се смееше, като се събрахме малко след това, нали? Защото ми трябваха няколко години, за да му подменя гардероба изцяло. Да. Макар че, както знаете, аз не съм някакъв моден такъв кой знае фен, но все пак имаш и Вайл беше по-скандален и аз затова реших малко да... И той беше, понеже той искаше също. Да. И малко по малко и той в един момент се отвори гардероба и вика, ти осъзнаеш, целият ми гардероб е бордо. Защо целият ми гардероб е бордо? И аз казвам, защото е много хубаво и много добре ти стои. Добре. Ето стои сега ще е абсолютно в тренда, значи, с неговия гардероб. Ти просто се грижиш. Ти си визионер, Хриси.
Аз просто ги усещам нещата. Аз виждам напред в бъдещето. Ако можеш да ми помогнеш и с Бобката, защото той не ми дава да му избирам. Е, Боби се облича хубаво. Има какво да се желае. Е, то винаги има какво. Да, той не гледа подкаста ни много, така да. Че мога да си говоря какво си искам. Вел го гледа, ама аз не съм казала лошо, освен че се обичал скандално, като сме се събрали, ама... Не, той Вайло е супер отворено съзнание към тия неща. Да. Плюс това, между другото, Вайло има много добро усещане за естетика. Той много оценява някакви неща. На мен ми е направило впечатление, че примерно като си облечена по някакъв начин, или аз, или някой от приятелите ни, или някой, винаги ще забележи, ако нещо е хубаво. Да, да, така е. Така че той е отворен към това нещо. Ето, обиш да чуеш като гледаш сега и да ми позволяваш да те обличам. Да напишеш коментар. И да се обличам. У, секси! Тук просекто ме е. Сваля всякакви задръжки в този епизод. Да. Аз си мислихме, че ще е само за мода. Да, нали. Това е, защото не сме снимали от супер дълго време и сега сме такива насъбрани. Да. Съжаляваме, че младсенца пак нямаше епизод, аз съм видовна. Случва се. Просто от време на време има такива неща, ама няма. Минават се, минават. Да. Надявам се. Следващ тренд, освен бордото, който инкорпорирайте го в стила си, много е яко, много е да се възползваме, докато има такива готини неща. Като контраст на бордото, друго като цвят, което е тренд, е златно и сребърно. Тежко ми е. Какво разбираш сега под златно и сребърно? В какво? Примерно аз сега ще... Е, тук може някъде на края да сложим какви кецове аз искам да си купя. Ако някой ги намери да ми каже, защото аз не ги намирам на всякъде да се sold out. Кажи ми ги, моля те. Сребърни. Добре. Ма такива блестящи ли са? Да, блестящи са. Вчера ги показах на Боби, ще отходих да ги търся там на едно място. И той ми каза, знаеш ли, имахме в училище едно момиче. Чай сега първо да ти ги покажа. И ще разкажа историята на Бобката. Ето тези. Реакцията ми ти е. Важните на мен да ми харесат, да. Нали? Не, бе, окей са. За вкъщи. За вкъщи. Не мисля, че ще кажеш за някакъв... За Space Station. Оф, пак си ги представи си, да се си изчистен аутфит само тъй като детайл. Може да. Оф, всички само ме б***е. Моля ви някакво има модно... Що и другите ли не ти ги харесват? Другите хора, що си? Да, еми на който съм ги показала до сега е... Не ти ги харесва. Е против, но на мен ми харесват. Ако някой му харесват, да ми каже. Си сигурно си има и други хора, на които ще им харесва. Е, има, те са sold out навсякъде, значи има и други като мен. Но въпросът е, че сребърното и златното могат да се вкарат някакви аксесуари. Те могат да, но то не е хубаво. Добре, спирам. Ако този епизод ми е любимия. То всичко може да се вкара навсякъде, ама... По-деликатен. Нужно ли е? Може това да е заглавието. Нужно ли? Не, бе, може да е като детайл, ако е, да. Като детайл, но мен много ми харесват те специално. Той е тайгър модел. Да, ти тоя тренд се го чакала много дълго време, сигурна съм. Още ти обичаш блестящо на обувките. Обичам блестящо на обувките понякога и даже и още от малка имах си едно такова сребърно якенце, имах и такива сребърни обувчици, а бе въобще аз си падам малко екстра понякога. Не си ли, че чак толкова много стилами, но имам включвания. Но... В смисъл, това са обувки, които няма да си купя всеки ден да ходя с тях, но когато го усетя така в някакъв ден, абе като си ги купа, като ги стайлна, ще видиш. Да. Но въпросът е, че Бобката, като му ги показах, той вика, оф, питвам се да се сетя кой имаше такива обувки, не мога да се сетя. А, да, една скандална кифа от училище. Това казвам всичко. Вика, дето всички се подиграваха, тя ходеше с една и такава коса и казвали, примерно, телевизора или нещо такова. Да. Аз съм от същото училище като него, но нещо не мога точно да се сетя. Но въпросът е, че според него тя била имала такива скандални обувки или ако не е тя, някоя подобна на нея. Така възможно е, приемам го. Така ми каза, но след това пак всичко е до това как ги съчетаеш. Минавам на следващия тренд, защото виждам, че не мога да... Ама много странен, виж сега, това не е ли странно, по едно и също време трендовете да са толкова различни, в смисъл, да, бордото носи някакъв много по-стилен вайб, много по-изчистено, много по-семпло, сребърното е в другата крайност и златното. Да. Как така по едно и също време две толкова тотално различни неща ще бъдат тренд? Ами това е много интересно, защото тая година това се получава. Аз го наблюдавам в
във всичко. Както имаш висока талия, имаш ниска талия, да, едновременно, имаш много, много трендове, които, които са по принцип доста противоположни. В годините са били или едното, или е другото. Mm-hmm. Тая година има някаква такава, някои ще го нарекат хаос, обаче аз го приемам малко като свобода на, на изразяване и че може всеки да се облича както му е кеф. Да. Според мен това идва до някъде от новите поколения, които идват, които са малко по-освободени и малко повече не се съобразяват. И какво създаваш? Се едно, можеш това, свобода, това, както може ти си и това, искаш. Може и това, както ти е кеф. Което е много яко. Има различни яко, трендове, да, който, в който тренд се припознава, може да си експериментира с, с него. А може ли да се чете бордо с сребро? Значи, виж сега. Някаква тотална еклектика вече се получава. Знаеш, че бих, мога, мога. Ако кейсовете не ми са сребрни... Не смисъл, дали го има като... Ми може. Там в Pinterest някакви картинки има ли деца с бордо и с сребро? Значи, намеря, ще се намери. А бих си... Значи, ако съм с тия кейсове, да ти казвам, и някакви дънки бяла тениска и бордо чантата ми, абсолютно топ. И някаква бордош нова, примерно, мога да вкарам в цялото нещо. Ще стане. Може да стане. Не е невъзможно. Виж, Animal Print-а, той си е сам по себе си. Той според мен не трябва много да се съчетава с други неща, защото става много, прекалено много. Ще се мълча там. Той не трябва въобще... Чета. Той трябва да остане в чалга клиповете от 95, това искаш да кажеш, нали? В сафари, на сафари само да го виждаш. А на сафари би ли се облякла така? Не. Защо да се обличаш на сафари? А, ти като се да гмуркаш кажеш... да, с шнорхелинг, слагаш ли си рибешка опашка? О, обожавам тези епизоди. Вижте ли колко са забавни. Как да не ги обичаш? Добре, следваш тренд. За сега бордото ми е 10 от 10. Друго 10 от 10, добре. Значи, пак се връщат... А с обувките само, извинявай, че те прекъсвам, освен балеринките... Да. Какво друго е като тренд? Примерно сега пролетно време, какъв е тренд, какви обувки да носиш? Еми, наистина балеринките са много. Не, говоря актуални за сега, примерно е сега март месец, дето нито си за бутуши, нито си па за балеринки. Еми, може да някакви такива по... Кецове или боти или какво? Кецове или лоуфъри или чънки тип лоуфърс. Тия Оксфорд шуз, сега пак ще ми кажеш, че говориш само на английски. Те Оксфорд тип обувки. Ето, снимка може да сложим, за да се видим. Моля само да ви покажа тази снимка. Оксфорд, Оксфорд, Лофър, Мофър. С къде да ги знам те? Лоб, не мога. Някакви вълчу обувки. О, обичам те, просто те обичам. О, обожавам ги нещите епизоди. Ето. Е, тия на Прада ще покажа. Покажи ми ги. Ти пак ще кажеш сигурно не. Ама аз да се пробвам. А, не харесват ми тези. Добре. Да. Ето така. Ама и това също... Ми това с някаква къса поличка с чорапогатни. Реално сини, мал... с малко неща според мен могат да се съчетават. Е, да, ама... Ама може. Не е толкова. Аз обичам, като си купя ни обувки. Да стават за всичко. Да. Еми... Те мога да ги нося за всичко. Еми, те затова хората си обичаме да си носим, да, кетове, защото те горе-долу са такива обувки. Горе-долу но ето и в тази посока съм тръгнала малко в малко. Да, може пък да си купя. Е, купих си, ама, купувам си някакви примерно по-високи обувки, да, да си викам, айде, тези, сега ще ги обуя, с това ще ги обуя. Е, миналата година си купих едни обувки такива, да, едни зелени, ти ми ги знаеш, да, нито веднъж не съм ги обувала. Нито веднъж. Да. И само тея, дето са Миленка и Золата за сватбата си купих, да, тя съм ги носила два или три пъти. И те са много яки. И това е. И се свикаме сега лятото, ще почнеш такова. Къде ти лятото да ходя аз на толкова? Вече е, ще ходим някъде. Бе, как? Е, сега ни да първа ни зове... Кое? Купунджийския живот лятото. Да. Не бе, как? Добре, давай, давай нататък с... значи друго, което е тренд, са тип... Това, сещам се за тази сцена от Дяволът носи Прада. Florals for spring groundbreaking, но точно това е с цветята за пролета и за лято. Окей, okay, да, това май съм го виждала и аз като се търсих. Връщат... Аз съм намала. Да, ти си в тренда, да. Даже малко по-тип, едни по-големи рози, едни такива на цялата рокля, едни неща. Ще сложим пак снимка, аз съм ги извадила, за да може да знаете за какво този говорим. Този път обещавам. Да, този път. И въпросът е, че не знам, аз съм много пас. Аз преди години бих била тежък пас, обаче сега някакси с времето, може би бих, ако е пак, да, с нещо друго изчистено съчетано и ако принта, да, е някакъв поносим, да, може би бих, защото примерно... Ти си по-романтичен някакво... човек, на теб много ще отива. Не за в облеклото.
Ми имаш някакви такива рокли. Имаш примерно една рокля, която е такава дълга и една цветя. По-феерична. Да, аз бих, но... Да, вярно, аз имам рокля на цветя. Имам една бежва, която има малко на цветя. Не знам, харесва ми, не съм против. Стига да не е прекалено крещящо, да. Ами да е по-нежно и по-изчистено, бих. Да. Обаче, значи, аз друго не е по темата, може да се върнем пак на цветята. Да. Обаче, сега като го каза, това се замислих. Аз като си търсих това с тези трендове, да. Въобще такива неща не ми излязоха. Излязоха ми неща, които примерно мен ме кефят и които аз бих носила и бих ги съчетала. Това дали, защото Pinterest вече ме е научил. Се адаптира алгоритъма към теб. Ми, аз защото нито съм ги видяла тези цветя, ни това злато, или съм изключила от съзнанието. Те идват, ами не, аз сега съм следила седмиците на модата и оттам съм ги извадила и още това е за ранните хора, които ще ги. Как се казва, early adopters, тези, които... Сега ги въвеждат все едно. Така че още те първо ще го има това, но ето това е, което ти говори. О, не, това не ми харесва изобщо. Това е ужасно, с тази зелена рокля. Да. Роза. Аз съм също пас на цветята. По-скоро, може би. Даже аз винаги съм била пас. Абе, имам някакъв проблем. Значи, има няколко неща, с които винаги съм имала някакъв проблем, необясним. То е флоралните мотиви върху дрехи и... точките. Просто... Що бе, ти имаш на точки? Имам една рокля на точки. Нещо друго сещаш ли се? Една черна с бели точки. Да. Само това е. Струва ми се, че съм те виждала други неща на точки. Не е моето. Не знам, има хора, които много, много ги кефи и си да. Мотива. Точките и си е стило... някакво много винтиш такова, за ми се създава на мен вайб. Представям се тук бухналата косичка и къпкейкове как правиш. Да. Просто не, въобще не се асоциирам с този стил и не знам колкото и пъти да идват и да се връщат тия принтите на мода. А те сега също ли са на точките? Не, точките не. Но флоралните са. И... Не съм против, ама също не е някак си, не знам. Аз май нямам нищо на точки. Да, сещам да имаш. Винаги като го видя съм някаква... Не, без това ми се смея, че се обличам като баба. Което не е вярно. Не е вярно. Някоя жилетка, като се облека, но то е толкова приятно зимата с някаква пухкавка жилетчета да се задушиш. Ами да, без много на него. Се обличаме както си искам. Много е. Но друго, което е тренд, което ми направи впечатление, са пейзажите върху като принт. Тип, представи си някоя картина на някакъв класически художник, Ван Гог, да кажем, някакъв пейзаж върху роклята ти или върху блузата ти или върху нещо друго. Да, представих се го, да. Е, сега ще ти покажа. И това пак е... Too much ми е. Някак си... О, не, не, не. Абсурд. Аз дори си го представях по-добре, но това е. Да, аз също не мога да го съчетая. Аз не обичам такава ширения по дрехите. Да. Аз обичам по-изчистени цветове. Макар, че лятото според мен е готино понякога да се облечеш по-шарено, създава някакво готино настроение. Да, ама... обаче просто за нас двете шарено означава да сложиш някакъв цвят. Пак изчистен, но да е цвят. Вярно. Така като ни гледате. Добре, го почни. Да. Така че със сигурност нямаме предвид landscapes, да. картини на пейзажи да. И така нататък. Добре. Но има хора, на които би им стояло добре. Сигурно. Аз няма да не ги познавам, но... Друго, което се завръща, са ресните. Даже не е точно тип ресни, ами... Този тип фринджес, сещаш ли се, които са леко така умотани? Като спирали? Той е като ресни, ама да си фана нещата да се премести в Америка, да ми е по-лесно да си изразя. Ми, фриндж, как се казва това, където са умотани? Защото ресните може са такива. А, такива, като на баба ти деца. Като от пердето дед виси. Да, ето това пак ще бъде на мода. Оф, аз трябваше да се остана в 80-те години. Да си останем, милата. Тоест не да си оставя. Ти на колко си извинявай? Трябваше тогава да съм родена. Не, не, не искам ресни, не искам никакви такива работи, въобще не. И аз не искам ресни. Резните за пердето и покривката особено на бабата. Особено те на въртяните. Да, точно тях. Дай следващия тренд. Добре. Друго, като цвят, което ще те изкефи, и не е сребърно и не е златно, е... Тъмнозелено. И зеленото, да, добре. И зеленото го има, но щях да кажа кафяво. Окей, okay, кафявото да. Си... Ама кафявото не ми е пролет-лято, то е за зима и есен. Еми така е, обаче сега си търся кафяв бански. Кафяв бански? Да, значи много яко ще стои. Представи си го как ти почернял стен, да. Както сме ние такива потъмнички. Ти къде ще почернееш отгоре долу, като се маеш с 120 фактор по цял ден? Това е така. За здравословния тен сме тук в нашата компания. Но да, но да кафяв бански, въобще кафяви, сега съм си поръчала и едни кафяви чехли за плаж.
за плажа евентуално, кафяви, кафява чанта си търся. Въобще това шоколадовото кафява сега ще продължи да бъде тренд и на нас ни отива, така че както с бордото може да се възползваме от него. Добре. Ето, макар че виж за лято не си го представя много-много, но... Небе ще стане, ще стане. Добре. И с нещо бяло отгоре. Виждаш ли? Ама с друго, за друго, какво рокли някакви? Е, кафява рокля също. Що не? За лятото пак като си стен. Някаква една хубава такава естествена материя. Златно, много мекив, как да се съчетава с злато. Ама не точно... златни обувки, злато, злато. В смисъл гривничка, обички и такива деликатни. Маничко, пръстенчето, годежното, такива. Не кецове. Да, не кецове. Добре. И не чанта. Златни чанти също ли са на мода? Е, да, да. И златните, и сребърните. Ма виж са, аз няма да изгорбея чак толкова. С чанта. С чанта, добре. Не бих. Знаеш ли защо? Не за друго. Не, че не мога да се чета и пак да, ми, да се научи. Кефя. Не, ами просто аз ще знам, че два пъти ще я сложа и вече няма да искам повече да носа. Пък аз като си купувам особено чанти и въобще някакви неща. Ама ще си купуваш много чанти, значи златна чанта, ако си купиш, просто няма да си ти наистина имаш най-яките чанти. Да, благодаря ти. Аз си старая и си гледам да ги нося в дългосрочен план и да ми харесват генерално, а не само за тренда. Така че няма да си купа златна чанта. Да, браво. Пасам на този тренд, за твое щастие. Но виж кецовете. Сребърните обаче, не златните. Сребърните, да, сребър. Важно е да си щастлива, както казахме. На мен не си ми харесва. Да. И друго какъв... Да. Ние сме готови да приключваме между другото. Не ми чакай още един някакъв... Друго, което сега ще бъде доста тренди, се видя на всичките седмици, на модата и така нататък, са тип късите, много късите панталони, които обаче влязоха още от преди това, но сега ги включват в координирани сетове, да е комплект, да кажем, примерно много къси панталони, обаче отгоре с същия цвят блейзър, да кажем. Може да си го представиш? Да, окей. Okay. Просто аз като каза много къси панталони, си представях дънкови. А, не дънкови, не. Ей, така да кажем, представи си както е и този зеления костюм тук. Окей, да. Е такъв тип. Добре. Блейзерите на мода ли са пак? Да, блейзерите са си класика. Да. Няма страшно. Добре. Не могат да ни вземат блейзерите. Добре. Както казвам, моите предкония ден си говорихме за това, че за ниската талия и тя пак вика, толкова сме се борили за тая ниска талия да я разкараме и сега пак да я връщат егати. Да. Обаче аз се усещам, че... Пак тръгваш натам ли? Имам някакви моменти, в които ми се иска да експериментирам и с ниска талия, ама не бих се върнала чак. Да. Абе да не казвам голяма дума. Не дей. От такова. Да, но тренда с късите панталони мен ме кефи. Къси панталони с блейзър, особено с някакви боти, някакъв чорапогашник, ще изглеждаш толкова. Да. Сега в по-хладното време, пък после вече лятото съвсем. Би го приела. Бих, да. Па даже бих носила такова нещо. Ето. Значи има няколко тренда, с които успях да... Имам три за сега. Съм, не просто, че съм окей, ами съм направила много за. Добре. Бордо, кафяво, къси панталони с блейзър, топ. Готова съм. Готова съм за следващата година. Добре. Отивам да пазарувам. Айде, ние с Хриси отиваме да пазаруваме, а пък на вас ви пожелаваме готина събота. И неделя. И неделя.